Здравейте! В днешното видео ще видите защо реших да си направя татуировка, как мина всичко и какво избрах в крайна сметка. Останете с мен до края, за да разберете какво се случи. Няма да повярвате къде отивам. Отивам да си правя татуировка на ръката. Може би. Ще видим. Това е нещо ново за мен. За първи път си правя татуировка. И отивам не при кого да е, а при така вече известната мастилница и Димитриан. Няма да ме татуира той, ще ме татуира Жаклин, неговата колежка. Искам да видя какво ще сътворим, защото наистина не знам всъщност. Обсъдили сме идеята каква ще е. Искам да е на ръката, евентуално, но сега като отидем не знам дали няма да си сменям мнението и да реша нещо друго. Така че като отидем, ще го обсъдим. Хайде, пристигнахме. Сега отиваме на място да видим. Okay. Здравейте! Аз съм Нина. Привет! Здрасти! Здрасти! Нина? Жаклин? Здравей! Виж сега аз какво съм ти подготвила и кажи, разбира се, можем да направим всякакви корекции, ако има нужда. Честно казано, тук малко цветята, ако може да ги направим някакси малко по... листата им да са малко по-големи. Иначе да, за формата, за мястото доста се чудя. По принцип искам да на ръката някъде, но сега ще го обсъдим да видим, не знам, да ме посъветваш и ти като професионалист. Ръката си го мислех. Реално като съм го рисувала, с идеята, че ще бъде на ръката. Да. Но къде точно? Дали, примерно, отпред, отстрани, тук от тази част вътре, дали пък завъртяно да не е някак си мислих аз също. Ще го завъртяно, не, по-скоро ще го наложим на различните зони на ръката. Добре. И ще видим как ти стои най-добре. Добре, супер. Допада ми. Мисля, че много яко. Да, супер. Ще поемаме нов етап от живота си. И това всъщност е и причината, нали, да правя тази татуировка. Какво за теб символизира тази татуировка? Ами, ново начало. Ново начало с слънцето, луната. Абсолютно, то реално и двете могат да се символизират на новото начало. Да. Луната малко повече за женското начало, да. слънцето и за мъжкото, защото всеки независимо мъж или жена има мъжко и женско, но слънцето е новия ден. Да, точно така. Виж така? Супер. Доста ми допада. Да, доста ми допада. Точно такова да си представях наистина. Го принтирам в различни размери и вече ще видим какво ти пасва на теб. Добре. Добре, това са най-малките, които съм принтирала. Това са средни към големи. Вече тези много големи ще ми се струват. Добре. Откъде искаш да започнем? От най-малките. Да. И вече ако имаме, ще го направим. Да. Такво нещо по-нежничко, да не съм като за първа татуировка. Да видиш какво е, не да се измъчиш много, да. само да разбереш. Да, даже май е малко голяма за по принцип. Да, това е най-малко. Чете, вие сега докато сте тук да ви попитаме и това за мнение, по принцип дизайна съм го рисувала с идеята така. Обаче, също какво мислиш? Защото тя има идея, ако може нещо да си извива някакси. Какво мислиш за, ако това ни е центъра пак и самите цветя малко? Според мен ще изглежда криво. Добре. Няма логика. Когато си е подредено по ръката, просто седи логично. Ето имаш си самата татуировка и композиция следва формите на тялото. Да, така си е замислена. Ако се увива, имаш го момента, в който за да можеш да я видиш цялата, трябва да си въртиш ръка. Което особено за по-малка татуировка не е добрия вариант. И другото, когато си отпуснеш ръката, единственото, което се вижда отстрани е някакво листенце тук или никакво, което няма абсолютно никакъв смисъл. Разбирам, добре. Винаги е хубаво да гониш композицията на татуировката, да хваща посоката на движение на тялото. Добре. Така че това със сигурност ще седи по-красиво и по-нежно. Okay. И по този начин, като застане така ръката, виждаш цялата татуировка, като я отпуснеш, не виждаш нищо. Добре. Това като размер на теб харесва ли? Нищо, доста добре, да. Има и по-малко, но май вече. Това за по-добре пуща. Да.
седи по-завършено някак. И другото ще е окей, но на мен това не харесва повече. Добре. Все пак да попитаме и клиентата. Мерси много, да. Благодаря за мнението. Ами добре, това май мисля, че. На 95% е това. Като го залепим малко има нещо. Да, точно. Да. Значи ще е тази ръка. Тук съм. Да, тази. Отзад ще. Отзад ще. Това май ми харесва повече. Поглед да ме беше. Какво ми говориш, знам. Бях прав. Да, това ми харесва май наистина повече. Да. Еми да. Не се притеснявай. Извинявай, че те. Ти откъде да знаеш? Да, факт. Това е. Край, да. Това е със сигурност. Да, доста по-яко. Но може да си изтеглите късмето с ръкана. Добре. Може ли да го отвориш само? Бъркаме. Ти няма ли да си изтеглиш? Не, аз имам теб, това е целият късмет. Ти си се подигравал. Какво? По-малко подкасти. Защо? Наистина ли ти се пада? Да, аз трябва да имам повече подкасти, хора. Как са те по-малко подкасти? Втори път. Няма, това ти се е паднало. Не, това го забравя. Няма, не можеш да го забравиш. Това Върди ми се ги Да. аз съм безболява. Искам. По-малко подкасти. Май той иска да спрем. Повече подкасти. Той, ако иска да спрем, не е добре за него. Ето това е вече. Ваканция. Добре. Ваканция. Да. Ваканция? Да. Ваканция с по-малко подкаст. Ваканция, ето. Еми това е. Явно. А твоя какъв е? Явно. Ето го. Ето го. Явно само пътуването ще ми е... И за мен изтеглете. Искаш ли? Теглям си за клин сега. Тихи съседи. Имаш ли нужда от тихи съседи? Ами ние сега правим... Ние сме в Дрезли, изтеглим си жилище, правим ремонт, така че се нанасяме на ново място с нови хора. Браво. Така че дано да са тихи. Да. Айде пожелаваме ти го. Благодаря. Ама да не са прекалено тихи, че ще изглежда, че ние сме шум. Да са готино тихи такива. Да. Да ви е приятно. От време на време само. Да. Интересно ми е. Започвам. Добре. Как е усещане? Ау. Там е и най-силно. Ау. Да. То тук долу е По-нагоре. Ау, бе, да ти кажа, малко ме боли. Май забрави, че те боли. Да, вече съм окей. Да. Няма изобщо. Ай, това отзаде да не забравяш, че може. Да ти кажа, май няма да успея много хубаво да го изучим. Просто ще се трябва някакво път да се стъпиш. Да. Желателно е клиентите. Аз не обичам много. Айде, че не те да поне. Гледам само на клиентите. Айде, на колета. Зависи какво настроение. Но ако в момента се чудиш, не дей да избързваш, наистина.
ще дойдат, така че Ами, ще се видим отново. ще те чакам, ще се радвам, успех с влога, изпътуванията и с Мерси. всичко. И на Благодаря. двамата. Щастлива ли си? Им за татуировка, хора. Е, бъла на Жаклин, много яко. Доволна съм. Ето, може да видите. Цък. След около 2 часа до 4 трябва да махна фолиото и да го мажа с 3 пъти на ден. Продължение на 14 дни да го мажа. Най-много 4 може да се хидратира самата татуировка. Но като цяло съм доволна, нежно стои. Какво друго? Изчистена е сравнително, точно мой стил. Нежна и изчистена. И, хайде чао! До следващия влог!